най-успешен екип. Щастливият човек в центъра на снимката съм аз. Много от хората, които виждате, са мои приятели. И всъщност на връзката между нас се дължи страхотното представяне на компанията, в която тогава работех. Но кой би могъл да каже, че само след една година всичко това ще се превърне в пепел. Промени се фирмената политика, много ценни хора напуснаха фирмата, появи се разочарованието и оттам и прегарянето, което засегна и мен в някаква степен. Така че това е и лична история. Ако сте чели нещо за прегарянето, знаете, че това е един от сериозните проблеми на съвременния свят. Въпреки това, според изследване на вестник 24 часа от миналата година, едва 6% от фирмите в България имат политики за справяне с прегарянето. И това до някъде е нормално. Кой работодател би афиширал, че при него хората прегарят? Какво се случва вместо това? Човек попада в ноктите на прегарянето. Започва да се изолира от екипа, пада му продуктивността, падат му резултатите и започват да се развиват нагласи срещу самата работа и срещу компанията. Човек се превръща в хейтър. И компанията тихомълком се освобождава от такива хора. Всъщност, това се случи и с мен. Ако сте се докосвали някога до прегарянето, знаете, че това е много специфичен процес, който минава през определени етапи. Един от най-характерните е изнасянето на отговорност. Аз започвам да вярвам, че моите грешки и моите провали се дължат на вас. На вас, вие ми пречите да работя, вие ми пречите да си свърши добре работата, вие ми завиждате и искате аз да не успея. И когато се появи тази нагласа към човека от другата страна, че той по-скоро е проблем, а не подкрепа, ние започваме да обесценяваме човешките същества. Това е един от най-тъжните аспекти на прегарянето, което започва да се отразява и на личните ни отношения. Дори най-близките ни хора. Тяхната подкрепа, тяхната загриженост за нас, ние приемаме като критика, като намеса в нашите неработещи начини. И се стига до естествената емоционална реакция на отхвърляне, понякога много бурна. Ни се, остави ме на мира, аз ще се оправя сам. Но не се оправяш. Не се оправяш. Това, което се случва, ние започваме да заместваме човешкия контакт с нездравословни навици. Твърде много храна или твърде малко храна. Зависимост към определени вещества. Или започваме да харчим пари. Да си купуваме вещи, вярвайки, че това може би ще ни накара да се чувстваме добре. Книги, които не четеш, дрехи, които не обличаш, техника, която не ползваш. Това се случи и с мен. На снимката виждате моите обувки от този период. А това са страшно много обувки, хора. Дори и за стандартите на една дама. Въпреки това, аз си купувах още и още и още. И една вечер си висела в електронния магазин и си задавам въпроса дали хората ще ме харесват повече с белите или с червените маратонки. И тогава ми светва, че аз може би вече нямам около себе си хора, които да ме харесват. Канцелирах поръчката и същата вечер взех решение да възстановя моите мостове към света около мен. Но това се оказа много трудно решение. Може би ви е добре познато студеното усещане, когато напишете на някой съобщение, на важен за вас човек, светва надписа син и отговор не идва. Нито днес, нито утре, никога. Така научих по трудния начин, че излизайки от компанията Хикс и от функцията на успешен менеджер, аз всъщност губя човешката си стойност за твърде много хора. Задавах си въпроса, къде мога да получа подкрепа? Кои от моите приятели се чувстват по същия начин? Хората сме социални същества. И
обикновено формираме нашите микрообщества в някакви групи. Хората, които са страдали по същия начин, ме разбраха най-добре. Те приеха преборялото ми нетърпимо на моменти аз. Помогнаха ми да си стъпя на краката в емоционален и в рационален план и да придвижа живота си напред. И опита от тези години аз и още няколко приятели вложихме в един своеобразен социален експеримент. Проведахме го август месец миналата година. Участваха около 20 човека. Мои приятели, бивши колеги, доброволци, които откликнаха на поканата във Фейсбук. Насочен беше към овладяването на различни аспекти от прегарянето. Какво направихме? Първата част на експеримента изискваше от хората всеки ден да се разделят с една своя вещ, но и да си дадат момент на осъзнаване. Какво означава за тях разделата с вещта? Емоционално и рационално. Защото ние живеем в едно общество, което постоянно ни притиска да имаме още и още и още вещи. Да изразяваме себе си като личност чрез вещи. Аз съм телефона, който ползвам, аз съм колата, която карам, аз съм роклята, която нося и така нататък. И отначало се оказа изключително лесно и просто. Защото хората изведнъж откриха, че сме задръстени с вещи, които не само сме забравили, изобщо не ползваме, те не са функционални. Оказва се, че всеки има телефон с копчета. Може би не вярвате, но някъде телефоните бяха с копчета. Оказва се, че имаме купища неработеща техника, козметика дори с изтекъл срок на годност и дрехи, които са безвъзвратно повредени и ние никога няма да ползваме. Затова за участниците в експеримента беше много лесно да се разделят с вещите си на този етап. Какво обаче се случи след това? И в крайна сметка пролетното почистване свърши, нямаше вече бутилки за изхвърляне и ние преместихме фокуса към една много интересна категория вещи, които всеки от нас има. Това са нещата, които ние пазим, но те се превръщат в наши лични котви и ни задържат към негативни емоционални състояния. Подаръци от хора, които не харесваме. Вещи на хора, които са излезли завинаги от нашия живот. Общо това са символите на негативните моменти в нашия живот. Чували сте за енергийните вампири сред хората? По същия начин работят и тези вещи. Те са всеки ден около нас и подсъзнателно ни зареждат с негативна енергия. И се оказа трудно да бъдат изхвърлени, защото е трудно да осъзнаеш точно какво ти носят. Имайки ясната нагласа, че всъщност това, което виждаш всеки ден от определен човек, носи някаква болка, ти много лесно се освобождаваш от този предмет. И имайки тези две фази на експеримента, това, което се случи, беше, че хората започнаха да чувстват чисто физическото освобождение около себе си. Отваря се пространството, започваш да чувстваш нова и нова енергия. Почваш да мислиш не за вещи, а за хора. Тогава стигнахме и до третата фаза в експеримента, която се появи съвсем спонтанно. Хората забелязаха, че все още имат вещи, които наистина не са им нужни. Но всъщност това са вещи, които са просто готини. Ние си ги държим, за си ги имаме всеки ден пред очите. Тези вещи на нас обикновено не ни трябва. Дрехи, които са ни малки, принадлежности за спорт, който вече не практикуваме. Съвсем естествено се роди идеята тези предмети да бъдат подарени. Ако не ги ползвам аз, нека да зарадват някой друг. И съвсем естествено на този етап хората започнаха да раздават своите вещи, не просто за да направят подарък, а за да укрепят връзките си с други хора или да създадат такива. Защото втората и по-сериозна част от нашия експеримент изискваше хората, след като изхвърлят или се освободят от някаква вещ, още същия ден да се свържат с човек, когато не са виждали, не са чували в продължение на 30 дни. Тоест, това са точно тези хора, които прегарането е откъснало от нас. И какво се случи? Да изхвърлиш някакви вещи от живота си, да ги замениш с нещо друго, се оказа много лесно. Когато обаче трябва да направиш първата крачка към един човек, с когото си прекъснал отношенията си,
Това се оказа много тежка задача. Виждате какво пише на слайда. Гери каза, аз исках да те излъжа, че всъщност съм говорила с някой. Аз много се притеснявах да го направя това нещо. Защо? Защото ние хората не искаме да бъдем видяни като уязвими човешки същества. Ние винаги искаме да имаме своята броня срещу света. И когато мислим за хора, с които сме си прекъснали отношенията, ние започваме да очакваме една своеобразна социална реципрочност. Аз спрях да му говоря, защо сега той да ми говори обратно. Това не се случва наистина. Това е сценарий, който разиграваме в съзнанието си. И това е мисловната конструкция, която се превръща в нашия затвор и ни пречи да действаме. След това, още една много сериозна спирачка. Нашето его. Да, хората осъзнават, че те са причината да се разделят с определен човек. И въпреки това, те все още очакват да бъдат потърсени първо те. Искат да получат внимание, преди да дадат внимание. И на тази фаза, моята работа като коуч с участниците в експеримента, беше изцяло да ги окуража да направят първата стъпка. Да бъдат страната, която поема инициативата. Въпреки тегавите първи разговори, защото понякога просто забравяме за какво сме си говорили с хората. Или разговори, които изобщо не се състоят. Както видяхте, някой път имаме просто си и това всъщност е всичко. И тук дарителството наистина се оказа катализатора на процеса, който искахме да постигнем в преодоляване на прекарването. Защо? Хората стъпваха върху положителната емоция. Да, ето, аз наистина този човек съм спрял да му говоря, но този човек, аз мога да му доставя радост, защото знам, че той харесва тази книга. И ще му я подаря. Стъпвайки на чисто човешките емоции, се оказа най-работещия изход за участниците в експеримента. Най-добрият ход срещу прегаряне. Правиш първата стъпка. Намираш човека и решаваш. Ей, добре, ние с тебе някога сме се забавлявали. Имали сме хубави общи моменти. Заместваме емоцията. Вместо да живеем в спомените, започваме да създаваме нови положителни моменти. И това беше момента, в който хората, имащи проблем с прегаряне, започнаха да разцъфват, да се отварят към света и отново да търсят чисто човешката си същност. Горд съм да кажа, че от хората, които участваха, само трима не можаха да се справят в рамките на експеримента. Всички останали имаха своята положителна промяна. И ако трябва да ви оставя нещо от този разговор, тъй като за вас в някои случаи прегарянето все още е далече в професионален, но не и в личен план, искам да ви оставя ето това. Когато се чувствате зле, не търсете спасението във вещите. Потърсете го в човешкото докосване. Когато живеем един такъв бърз живот, който постоянно изисква решения на момента, много често ние изпадаме в капана на това да мислим и да гледаме само за себе си да държим. Ако нямате проблем с прегарянето и с разочарованията, вдигнете поглед и се огледайте около себе си. Може би някъде около вас има човек, който в момента страда. Човек, който има нужда от вашето внимание, вашата топлина, вашето човешко докосване. Моля ви, не им отказвайте. Благодаря ви. Дами и господа, Росен Рашков.